скъпи картишчета, това ще е последното видео за днес. Днес ще играем Brawl Stars, обаче с Георги. Да започваме. Така съм да не се затворят пилата. Чакаме го. Пичо. Да, дойде. Почваме нова игра. Хора, почваме. Това ще е последното. Ако иска някой да ма... Не, също да ми прави покана. Той ми е от абонатите. За това, да. И да започваме. Така. Чупим кутийки. Най-лесно ни е. О, задра! Yes! После мен ме убиха обаче. Как го сцепи? Не. Давай врат. Пак спомнах. О, гърмеш! Ай, за малко! Шоудаун. Хора, на шоудаун сме. Тук ще съмре. Спомваме моджета. Уй, гърнал. Езле! Това път и двамата сме живи. Играем още 3 игри и 2, да. Вече съм 150 купи. Да. I'm ready. Почваме, вече съм с нов скин на Шели. Но я опрема, ама не искам. Почваме. Играем на Duo Showdown. Почваме. По-слабия скин на Шели е по-голяма клечка, даже огромна клечка, ама сега няма да я обиждаме. И по-малко хелт има. Не знам що. Айде, дано да оцелее докато аз се респауна. Не, че аз като се респаун ще направя нещо, ама... Хаха, не мога да му обиш, собак. Сега тук цепя, който намеря. Yes! Убих го! Елиминираме се. Играем още 2 игри, защото тази бе... Не, айде играем още една игра, защото тази беше доста дългичка. Добре, аз ще играем 2 игри, защото... Ще играем 2 игри. Още 2 игри, защото тази беше малко по-кратка от другите. Добре, почваме, айде. Играем 3 игри, защото нали 3 за щастие и хем компютър не мога да издържа много. Айде, почваме. Виви. Причам на Поркрав Виви, ама не е той, защото не е българин. И как му убиха? Ей, маначи. И пак загубихме. Още 2. Ние ще играем още 2 игри. Защото те са мега кратки. Микроскоп сака и вика един. Микроскоп ще го убия. Убивам микроскоп. Хора, убих микроскоп. Хора. Убих микроскоп. Ти си микроскоп, брат. И аз убих и друг. Пати, аз съм с 1000 хелт. И как го убих, не знам. Не с разум. Те ми правят сандвич, ама... Поне го убих, както видяхте. Поне не сме заспях. Така, шоудаун. Моля се оцелей, брат. Моля. Аз се спавам. Yes. Един сап и един добър, дали ще успеят. Левни бе, брат, левни.
Летнее човек. Айде, о, мамо. Ти се заемаш, брат. Ти се заемаш. Yes. Успяхме, още една игра само ни остава. Айде. Енинг. Аз съм реди. Чакай съм. Това ще. Почваме последната игра. И това ще е за днеска. Няма да качвам повече, да. Почваме, айде. Дано да е дълга, защото няма да правя друга. Защото неща просто. Бате, сега ако умреш. Поне го оставих на 1000 хелт. Нали? Това не е кратка игра. Нали си добър, брат? 5 секунди. Имаш 5 секунди. 4, 3, 2. Yes! Сега ако той умре, става лошо. Айде, защото аз ще умра. Аз умирам. Пускай супер парала! Моля те. Ти не се виждаш. Не! А така. Браво. Спалвам се пак. Сега са супер парала. Айде. Усче. Къде? Я се убих го. Айде, термин бак. 175 от Майкъл Джексън. Това ще е доста дългичка игра. Айде, бе! Поне беше дълга, не? Това... Чао, хора, и на следващия видеоклип. Поне беше дълга.